Международна научно-техническа конференция «Електроенергетика» се провежда от 6 до 8 октомври в курорта Свети Свети Константин и Елена. Тя е организирана от Техническия университет и Община Варна и е включена в общинската програма с мерки за насърчаване на творческите заложби на ученици и студенти с изявени дарби през 2016 година. Участниците са от България, Русия, Унгария, Чехия и Турция. Конференциите в тези държави се правят на ротационен принцип. Техническият университет е организатор за трети път. За първи път има подготвени доклади от ученици и студенти. Повече за конференцията и има ли добре подготвени специалисти в сферата на енергетиката ще ни разкаже заместник деканът на Електротехническия факултет на Техническия университет, доцент Мериха Хамза. Госпожо Хамза, кажете ни малко повече за тази международна конференция, колко са участниците, за първи път ли организирате подобен форум и какво ще се случва на него? Форума се организира за трети път от страна на Техническия университет Варна. Конференцията е заедно с колегите от Унгария, колегите от Словакия, от Русия. Като сме на ротационен принцип, през годините се въртиме кой да бъде домакин на конференцията. Участниците през тази година и това издание на конференцията са от България, Турция, Унгария, Русия. Затова, че имаме се международно представителство, но това, което е характерно за това издание на конференцията, е участието на ученици и студенти. За първи път на такъв форум правим секция, в които с доклади ще се представят ученици и студенти. Само от наша страна или всяка държава има представители, ученици и студенти? Не, на това издание само от наша страна. Надяваме се следващите пъти да успеем тая инициатива да разшириме и да поканиме и студенти и ученици от другите държави. Колко са общо участниците, учениците и студентите и от какви учебни заведения са те? 11 ученика участват със 7 доклада, 7 студентски доклада от Технически университет Варна, а учениците ни са от градовете Севлиево, Габрово, Варна, Пловдив и Казанлък. Така някои от тези доклади предполагам, че имате поглед вече върху тях, кой какво ще представя, някакви по-интересни теми. Много са интересни докладите, тяхното виждане в областта и на възобновяемите енергийни източници доста са писали и учениците, и студентите. Тоест, младото поколение е в крак с съвремето и това и се очаква от тях. Това ли е бъдещето на нашата енергетика, възобновяемите енергийни източници? Не само това. И какво друго? Класическата енергийна или енергетика няма как да не остане. Тя си и в базата на режима на енергийната система и на снабдяване. Не можем да бъдем без класическата енергетика. Има ли България добре подготвени специалисти в сферата на енергетиката? Да. Нашата енергийна система от колегите преди нас, които са били енергетици, изграждана с много ум и разум. И сега, следващото поколение, които възпитават, обучават енергетиците, продължават да бъдат на ниво. Определено, образованието е съхранено и в Технически университет София, и в Технически университет Варна, в областта на енергетиката. Остават ли младите хора тук да практикуват тази професия или предпочитат да заминават зад граница? Малък е процента на хората, които са завършили специалност енергетика и заминават в чужбина. Обикновено се получава, започват работа в нашата енергийна система и като понатрупат опит, част от тях поемат път навънка, но по-голямата част се остават тук. Другия въпрос е и това е нашата отговорност. Какво ние предоставяме на тия млади хора? Какви действия ние правим, за да ги задържиме тук в България и да работят за нашата енергийна система, за нашата държава? И това е темата и на кръглата ни маса. И какви са тези мерки, които се предприемат, за да останат те тук? От страна на университета, ако трябва да коментирам мерките, това са различните докторски програми, с които се опитваме да задържиме младите хора в България. От страна на практиката, там вече е възможността за развитието им в самите предприятия, където започнат работа. И тези въпроси ще ги поставим на колегите от практиката на дебата на кръглата маса.
те трябва да ни отговорят, защото тяхна е отговорността по отношение на реализацията, наша е отговорността по отношение на обучението на тези кадри. 12-класникът Христо Стефанов от Казанлък, който учи за електротехник, представи доклад на тема енергийни източници, пречистващи околната среда. Ето какво сподели той пред нашата камера. Малко повече да ни кажеш, каква теза си развил в този доклад? Ами смисъл като цяло всичко набляга към биогаза. Как се получава биогазовите инсталации, как се прилага, всичко по-подробно така ще се говори за биогаза. С какво те привлече тази тема? Защо точно такъв доклад направи? Ими, не смисъл, те бяха много теми, но с помощта на моя ръководител Стефка Канева Ганчева. Заедно нали, избрахме тази тема и просто се заинтересувах. Аз по принцип съм любознателен и не ми пречи да взема тази тема. Ти ще бъдеш абитуриент тази година. След училище на къде? Решил ли си вече? Еми да, по принцип нещо, по принцип като моята професия или нещо подобно. Електроенергетика, свързано с АТОК, нещо. Та е някаква професия. Но не си избрал учебно заведение, където ще продължиш? Все още съм ориентиран към няколко, към 2-3 висши заведения, но има още време за мислене. У нас или в чужбина? У нас. И след завършване на висшето образование отново у нас. Еми, тогава ще умислим. Христо и останалите ученици, които са подготвили доклади, ще получат сертификат и ще може да се запишат следващата година без да се явяват на приемен изпит в две специалности в Техническия университет – енергетика или електроснабдяване и електрообзавеждане, съобщи ректорът професор Росен Василев.